Така, сега да преминем към социалните помощи. Това, което се получава от Job Center, Agentur für Arbeit и там други институции, най-вероятно, не знам. Социалните помощи. До сега се наричат Bürgergeld, но сега вече ще ги прекръстят на Grundsicherung, което ще влезе в сила от 1 юли и ще затегне контролът върху самите хора, които получават социални помощи. Парите, които се получават от тази социална помощ, са 563 евро за един човек, за сам човек. Също така социалната институция му покрива наемът, отоплението и здравните осигуровки. Ако човека, който получава социални помощи, има партньор и той също ще получава помощи, партньорът ще получава 506 евро. Социалната помощ за дете е от 371 до 471 евро според възрастта на детето, плюс бонус от 25 евро на дете. Но каква е най-важната и най-силната промяна, която ще влязат в тези социални помощи, е, че още при първото пропускане на среща в Job Center, когато получите писмо да отидете там, ако не отиде човека, ще получи директно 30% намаление на парите, които получава. Това ще се случи за срок от 3 месеца. Повторно, ако се случи това да не отидете на среща или ако откажете разумно предложение за работа, както е дефинирано, социалната помощ може да бъде спряна нацяло, докато не отидете лично в самия Job Center и не се разберете там.